изборния кодекс се оказа изключително провален опит на управляващата партия да европеизира изборното законодателство в България. Основният автор на изборния кодекс, както знаете, е Искра Фидосова. След поредица от церебрални унанизми на Фидосова се родиха 1 милион фантоми по списъците, които бяха предоставени в ЦИК. Какво имам в предвид? 84 партии са представили 959 009 подписа в ЦИК. Пак повтарям, 84 партии са представили за проверка от ГРАО 959 009 подписа. Тоест, за по-малко от 3 седмици партиите фантоми са събрали 1 милион фантомни подписа. Това е пълен абсурд. Това технологично няма как да се случи и аз го казвам като един от хората с опит, защото ние за 3 месеца при 200 пункта в страната с невероятни усилия събрахме 600 000 подписа. А тук за по-малко от 3 седмици са представили 1 милион подписа в ЦИК. Това е пълен абсурд и показва, че изборния кодекс на Фидосова е тотален провал. Нещо повече, парламентарните партии са представили 7-те ГЕРБ, БСП, ДПС, СДС, ДСБ, Атака и Ред, Законност и Справедливост общо имат 152 000 подписа, което е по-малко от 15% от всички внесени подписи. А тези партии на изборите е повече от ясно, че ще вземат повече от 90% от гласовете. И се получава странния парадокс, че повече от 60 партии, които ще участват на изборите, ще имат по-малко от 5000 гласа. Толкова е изискуемия праг по закона за политическите партии, за да може една партия да съществува. А ще се окаже, че дори членовете им не са гласували за тях. И въпреки това, нашите законодателни предложения не бяха приети, бяха приети безумията на Искра Фидосова, които, пак повтарям, родиха 1 милион фантоми и още при старта на кампанията за президентските и за местните избори се създава тежко опорочаване на изборния процес.